принцип тормоза е психически и физически. Повечето тормоз в училищата е психически заради обидите и непорасналите деца. Когато, да речем, има по-различен ученик, за съжаление, някои от учениците се отнасят към него пренебрежително, дистанцират го, нали, отделят го от групата. Тормоза психически най-вече, защото тук са доста по-интелигентни деца, които трудно прибягат към физически тормоз. И едно съвременно явление на човешката цивилизация. За мен най-важно тук е по-скоро индивида как се чувства и той как го определя тормоза. Всеки е различно. Тормоз е когато умишлено или дори неумишлено един човек наранява вербално или физически друг човек. Ежедневно сме свидетели на тормоз и то в по-финните му прояви. За радост не съм бил жертва на тормоз, но съм ставал свидетел. Имали сме такива случаи са много чести в нашата практика. Мисля, че на всеки, който е бил ученик някога, му се е случвало да влиза в подобни ситуации. Практиката ми като учител малко по-трудно се забелязват тези неща, може би. Като ученик по-лесно се усещат. Аз съм бил свидетел реално на психически тормоз, имам по-малко сестра, често ми се е случвало сестра ми да се оплаква от обиди от други ученици. В повечето случаи, така като наблюдение, не се работи достатъчно, защото училището, не че оправдание, но то е по-скоро отражение на състоянието на обществото. Няма как да се справи с всички проблеми на обществото. Тук сме индикатор. Какво става с обществото? С проблемните деца със сигурност трябва да се работи, защото няма как да се премахне този тормоз. Сега се сещам за един пример. Бяхме в част по физкултура и двама ученици, които всъщност са най-добри приятели, дори момчета, за някаква абсолютна глупост се сбиват в часа. Почва единия да души другия, въобще е неприятна ситуация. Естествено, моята реакция е прекратявам часа и се започва една беседа до края на часа, ако се наложи и повече. За това как това не е правилният начин да изразяваме чувствата си, как и защо не трябва да се проявява агресия помежду ни, по какъв начин тази агресия може да окаже влияние не само на тях двамата, на тяхното семейство, на техния живот като цяло. Не им спестявам никакви примери от действителността, защото според мен те трябва да са много добре запознати какви могат да бъдат последствията от техните действия. Когато видиш тормоз, разбира се, взимаш някакво отношение, но не винаги е така. Трябва да се работи повече с младите хора, дори с тези, които тормозят. Не само тормозените, но и тези, които са тормозещи. Според мен не, тъй като повечето хора го възприемат това като нещо нормално, тъй като те може би са минали през подобно явление и смятат, че всеки един малко или много минава през него. Но основното, което според мен не се отчита е индивидуалният подход, тъй като има по-силни личности, които тормоза не е толкова голям проблем, докато при други по-слаби, по-уязвими личности е проблем. Именно там трябва да се набляга на индивидуалния подход към всеки един ученик. И след разговор с класната ръководителка на сестра ми, тя взе решението, поговори с момчето, дето тормозеше сестра ми и се реши проблем. Може би е хубаво да има повече може би и външни лектори, допълнителни програми, допълнителни часове, в които да запознават децата. Най-вече наистина с последствията от агресията, за да разберат, защото те на тази възраст те не осъзнават всъщност последствията от своите действия. Много са малки, действат инстинктивно и изобщо не се замислят за последствията. А всъщност, може би, осъзнавайки последствията, осъзнавайки какво може да причини тяхната агресия на някой,
Следващия път, преди да ударят, може и да се замислят. Мисля, че точно танца е най-добрият вариант, защото съчетава в себе си музика и движение, защото не всеки ученик обича да спортува. Аз, съдейки по себе си, не обичах да спортувам. Танц е едно синкретично изкуство и въвлича в себе си и дори само да наблюдаваш отстрани повишава настроението, тонуса, емоцията е много положително. Аз лично съм бивш танцор, което ме научи на много дисциплина и много неща. И според мен това би докарало някакъв. Честно казвам, не знам, но вероятно би имал някакъв положителен ефект. Вероятно да би направил по-близки учениците, би ги накарал да се разбират едни други, би някаква форма на социализация така по-ефективна би била. В този смисъл, да, вероятно би бил добър метод за справяне с този проблем.